Здравейте! Аз се казвам Алекс и аз си направих мой YouTube канал. Това е нов YouTube канал в YouTube и в него ще видите много интересни неща. Аз ще играя игри на Nintendo, на PlayStation, на телефон, на таблет. Също така ще играя на компютър игри и на лаптоп също. Ще казвам интересни неща, да речем за Титаник, за Карпатия. Ще реагирам на смешни клипчета и аз ще правя смешни клипчета. Също така ще ходя в музей и ще ви разреждам и ще ви казвам какво е или какво си е. В този мой YouTube канал аз съм Алекс, както ви казах, и съм на 10 години. Този YouTube канал току-що ви казах аз какво ще правя и като натиснете камбанката за абониране, така супер много ще ми помогнете. Ако това видео събере 1000 лайка и ако в една примерно седмица събереме поне 100 сабскрайба, наистина много ще съм ви благодарен. Благодаря.